Уважаеми зрители, днес 22 ноември телевизия БНТ-2 със съдействието на Варненска и Великопреславска света митрополия ще излъчи наживо от митрополитския катедрален храм Успение на Пресвета Богородица във Варна Възкресната света Божествена литургия. Литургията започва с Великата Ектения. Великата Ектения е поредица от прошения, с които свещеникът призовава народа да се помоли. На всяко прошение народа се моли, като казва: Господи, помилуй! За да чуе от светия си храм нашия глас и изцери смъртната болест, която ни обхванала, и да изсуши потоците беззакония, които ни смущават, на Господ се помоли. За да примахне бързо от нас и мъртвите примки, избави от адовите болки, на Господ се помоли. За да продължи милостиво на рабите си времето за покаяние и да не ги посече безвременно като неплодна смокиня, но с добро сърдече да укрили и да напои с русата на милосърдието, като човек... Ектения от гръцки език протяжно моление. Това е кратко прошение. Има няколко вида ектении. Малка, велика, сугуба, удвоена, т.е. с удвоено молитвено усърдие и просителна. На призива при малката и великата ектения отговаряме с Господи, помилуй. При сугубата стройно Господи, помилуй. И при просителната ектения с подай Господи. Пътуват по ледова, страдат за пленените, тяхто спасение на Господ се помоли. За да се избавим от всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господ се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже със Твоята благодат. Славна наша владичица Богородица и Пресвятая Мария, заедно с всички свети, нека сами себе си един други и целят си живот на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, подоба всяка слава, чест и поклонение, сега, винаги и вовеки веков. Започва да пее първи антифон. По молитвите на Богородица Спасителю спаси нас. На литургията в чест на Святата Троица се пее три антифона. Молитвено-хвалителни песнопения. Пак и пак с мир на Господ се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Пречисто, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Пресвятая Мария, заедно с всички свети,
Нека сами себе си един други целят се живот на Христа Бога да отдадем. Защото Твоя властта, Твоя царство и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и овек веков. Народът започва да пее втория антифон. Спаси ни, Сине Божий, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем, алилуя. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Единородни Сине и Слово Божие, който си безсмъртен и благоволи заради нашето спасение да се въплатиш от Света Богородица и винаги Дева Мария, неизменно стана човек, а като се разпна Христе Божия със смъртта, потъпка смъртта, ти, който си един от Святата Троица и си прославен заедно с Отца и Святия Дух, спаси нас. Антифон от гръцки език противозвучас, противопееш, отговаряш на гласа на другия. Богослужебно песнопение, изпълнявано посредством редуване на двама певци или на двама хора от първо десния клирус, който почва песнопението, след това от леви, който го довършва. Подобен начин на изпълнение се нарича антифонно пеене. Антифоните, които се използват на литургията, се състоят от три части в чест на Света Троица. Тези части се наричат първи, втори и трети антифон и са разделени от две малки ектени. На литургията се пеят три вида антифони – всекидневни, изобразителни, празнични. Започва да пее трети антифон, който е съставен от началото на проповедта на планината, където Господ изрича заповедите на блаженствата. Блаженствата ни подготвя за слушане на Словото Божие и за проповедта. По време на блаженствата се извършва малкия вход, тържествено внасяне на Светото Евангелие, молитвеното събрание на църквата и поставяне на Светия престол.
Малкият вход символизира също и излизането на проповед на Господ Исус Христос. Песнопенията се пеят от клирус, от гръцки език. Това е повдигнати места пред двете страни на иконостаса в храма със специални поставки на тях, където певците стоят по време на богослужението и държат нужните клири. Различаваме ляв и десен клирус. Се пеят определените за деня възкресни и празнични песнопения съгласно типика. После свещеникът чете молитвата на Тресвятата песен, с която започва подготовката на църквата за слушането на свещеното писание. Thank you.
Господ се помоли. Започва да пее Тресвятата песен. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Тресвятата песен има покаян характер и подготвя християните за слушането и изпълнението на Словото Божие.
смирено да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички. Светото Евангелие според Светия Апостол Евангелиста Лука. Да внимаваме, рече Господ тази притча. Един богат човек на нивата, на когото се бе обродила, и той размисляваше в себе си и казваше, какво да направя? Няма къде да събера плодовете си, и рече, това ще сторя. Ще съборя житците си и ще се градя по-големи и ще събера там всичките си храни и благата си и ще кажа на душата си, душо, имаш много блага, приготвени за много години. Почивай и яж, би и весели се, но Бог му рече, безумнико, но ще поискам душата ти, а това, що си приготвил, кому ще остане. Тъй бива стогова, който събира имане за себе си, а не богате в Бога. Възлюбени от Господа, брати и сестри, тази евангелска притча, която чухме, носи в себе си огромен смисъл, който трябва да усвои всеки човек, независимо от своя доход. Бил той богат човек или със скромни материални възможности. Тази притча трябва да бъде правилно разбрана. Господ не осъжда човека за това, че е решил да построи нови хамбари и да събере там реколтата. Ако би ставало дума само за това, богатият човек би бил пример за загриженост за материалните блага, които му е изпратил Бог. Господ не осъжда намерението на богаташа да подобри работата, която той извършва. Но след добрата мисъл да построи нови по-обширни хамбари, за да събере там богата реколта, за да не погине нищо, последвала много опасна житейска философия. Греховна, а и затова и опасна. И ще каже на душата си, яж, пий, весели се. Този човек виждал в своето богатство абсолютна ценност. Повече нищо не му било нужно. Имал материалните средства, а по-нататък, наслаждавайки се на живота, взима от живота всичко, не мисли за нищо, не се занимава с други някакви мисли, не постави пред себе си никакви цели. Ти си получил материални ценности и те откриват пред тебе радостен живот, изпълнен с наслаждение. Тази житейска философия, отрицаваща Бога, възлагаща надежда на материалните ценности, на човешката сила се осъжда от Бога и се осъжда въз основа на много разумни причини. Материалното богатство не е способно да удължи и създаден човешкия живот. Ако е дошъл часът и на човека се извършва Божията воля, неговият живот може да бъде прекъснат за миг и никакво богатство не е способно да продължи годините на живота. А добавено към казаното и никаква власт, никакво човешко могъщество, защото нашето човешко могъщество пред Бога е едно нищо. Ако човек осъзнава тази безполезност, тази незначителност пред Божието лице на своята собствена човешка сила, той намира вярата житейска насоченост, която се свежда към това, че човек е призван да се труди, в това число приумножавайки своите материални възможности, но никога при никакви обстоятелства той не е в правото си да поставя в центъра на живота своята човешка материална сила, забравяйки за Бога единствената абсолютна сила, в чието ръце е цялото мироздание и живота на всеки човек. За да не стават с нас беди, братя и сестри, за които ние узнаваме едва ли не всеки ден от новините, за да се изправи най-накрая историческия път на нашия народ, ние трябва да се научим да богатеем в Бога.
да не живеем в разпъство, да не живеем само за днешния ден, да не вземем със сила от живота всичко само за да получим повече наслаждения, но всичко, което ни дава Бог, да обръщаме в добро, да нашите ежедневни човешки трудове да придобият вечно и непреходно значение, приближайки към нас Божието царство. Амин. Уважаеми зрители, чухте проповедта на иконом Димитър Стоев, председател на църковното настоятелство на Митрополитския катедрален храм, Успение Богородично в град Варна. Господи, Светителю Божия на нашите отци, молим се, чуй ни и помилуй. Свещеникът започва с игуба и ектение с думите да речем всички от цялата си душа и всичкия си разум да речем, с която призовава християните да измолят от Господа сила и божествена милост, за да изпълняват Неговите заповеди. Свещения наш митрополит Йоан, нашите братя свещени, свещено дякони и монаси и цялото Христа наше братство. Още се молим за нашето войство, още се молим за блаженните, приступаят създателя на този свят храм всички по-рано починали православни отци и братя, които тук и навсякъде са по-чисти от погребане. Още се молям за мил живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощание, освобождане от грехите на Божиите раби. Всички благочестиви православни християни, които живеят, пребиваят в тая нория, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Загрешихме, беззаконствахме, затова ни постигна справедливия Твой гняв, Господи Божи наш, и смърт на сянка ни обкръжи, и се приближихме до адовите врата, в нашите страдания към Тебе, нашия Бог, помилно викаме, пощади Твой народ и ни покупай до край, смирено се молим, чуй ни и ни помилуй. Повече от всички съгрешихме, беззаконствахме пред Тебе, Владико, и макар да не придобихме покаяние, нашето моление приеми вместо покаяние и да се превърне в милост. Дори като се силен от смъртност, от страдания и тежките болести, нашия народ, Твоите раби, които болезнено въздишат, молим се, скоро чуй ни помилуй. Още се молим за дарителите, добротворци на този свят, честния храм, уния, които се трудят, пеят, се молят Него, присъстващия народ, който очаква от Тебе велика и богата милост. Защото си милостив и чуколюбец, Бог и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега, винаги и увек веков. Пак с мир на Господа се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Премудрост, да всяка закрилим Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега, винаги, увек и веков.
започва да пее херувимската песен. Ние, които таинствено изобразяваме херувимите и пеем на животворящата троица Тресветата песен, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем царя на всичко, когато невидимо ангелските чинове тържествено носят. Алилуя, алилуя, алилуя! По време на херувимската песен се извършва великия вход, когато се принасят и се оставят на Светия престол даровите на църквата, хляба и виното, над които по-късно ще се извърши благодарствената молитва и ще бъдат осветени от Светия Дух. По време на Великия вход се споменават всички, които принасят тези дарове и всички, за които се принасят с молитва, Господ Бог да ги помени в Своето царство. Нагоре символизира молитвата, която се издига към Божия престол. С тамяна, например, ние молим Бог да ни изпрати своята божествена благодат. Ето защо вярващите, когато биват прикадявани от свещеника, леко накланят главите си като знак за приемане на тази благодат. Когато свещеникът прикадява иконите от изобразените на тях, проси техните молитви и ходатайство пред Бога за членовете на църквата. Ароматният тамян, освен всичко друго, символизира възхваляване на Бога.
Господа. Свещеника, след като певците завършат херувимската песен, застанал пред Светия престол, казва просителната ектения. Тя съдържа нашите прошения за духовните дарове, които очакваме да получим с вяра от Господа. За това, че извършваме това служение, на молитвените призиви на свещеникът, народът отговаря с молитвата: Господи, помилуй и подай, Господи! Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат! Свят мир и да безгрешен от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. Прощение, освобождание от греховете и прегрешенията ни от Господа да просим. Света от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота си в мир и покаяние от Господа да просим. Християнска безболест да ни постравим на мир, на конча нашия живот и добър отвор на страшния Христов съд от Господа да просим. Светата пречиста, превъзновена, славна наша Владичица Богородица и Преспитава Мария, заедно със всички свети, нека сами себе си, един други, целият си живот на Христа Бога да отдаде. Чрез щедрости на Твой единороден Син, скуп и благословен, заедно със се светия, благия живот, враж Твой, до сега и винаги и вовек веков. Да внимаме. При произнасяне на тия думи завесата се отваря. Народът казва символа на вярата. Символа на вярата съдържа православните истини на вярата и спасението, които ни е открил Господ Иисус Христос. Thank you.
След символа на вярата започва евхаристийния канон. На свещеника за взаимно помирение започва благодарствената евхаристийна молитва, при която се извършва таинството на благодарението и освещаването на даровете на църквата. Тук свещеникът възпоменава Господнята заповед, дадена на Тайната вечеря. Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Принасяме на Тебе за всички и заради всичко. Тук свещеникът моли Бог Отец да изпрати Своя Дух и да освети нас и предложените дарове, а народът благоговейно се моли с думите: Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и молим Ти се, Боже наш, и молим Ти се, Боже наш, молим Ти се, Боже наш. Thank you.
особено за Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна наша Владичица Богородица и Преснотела. След освещаване на даровете, църквата ходатайства и се моли пред Вселенската Христова жертва за всички свои членове, като започва от най-почитаните и достига до тези, които сега принасят тази жертва. Народът пее песнопение, възхваляващо Пресвета Богородица. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, пресно блажена и пренепорочна, майка на нашия Бог, по-почтима от херовимите и несравнено по-славна от серафимите, нетледно родила Бог Слово. Тебе, истинска Богородица, величаем. Завършва евхаристийната молитва и започва подготовката на християните да пристъпят към свето причастие. Тази подготовка включва една ектения с молитва да даряваме на духовни дарове чрез светото причастие и молитвата Отче наш. Драгоценни дарове на Господ се помоли. Защото човек любецът наш Бог, като ги приеме в своя свят, за Тебе се мислен жертвени като духовно благоухание, да ни изпрати Божествената благодат и дара на Светия Дух да се помоли. Да се избавим от всяка скръп, гняв, беда и нужда на Господ се помоли. Ти спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Целия ден да бъде съвършен свят, мирен и безгрешен от Господа да проси. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да проси.
спасяване от греховете и прегрешенията ни от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота си в мир и покаяние от Господа да просим. Безболестна, непосрамна и мирна куча на нашия живот и добър отбор на страшни Христос съд от Господа да просим. Като изпросихме единството на вярата, общност със Светия Дух, нека сами себе си един други и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Дързновение неусъдно да се осмеляваме да призваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме. Царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Свещеникът и другите свещенослужители пристъпват към свето причастие. В това време народът пее специални стихове, наречени причастни. Християните, които се приготвили да се приобщят със светите тайни, преди да стъпят към самото причастяване, четат с дълбоко благоволение и сърдечно съкрушение следните молитви. Вярвам, Господи, и изповядвам, че Ти си наистина Христос, Синът на живия Бог, дошъл в света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото пречисто Твое тяло и това е самата драгоценна Твоя кръв. И тъй, моля Ти се, помилвай ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с дума или дело, съзнателно или несъзнателно. Удостой ме неосъдително да се причастя с пречистие Твои тайни, за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. Ето, пристъпям към Божественото причастие, Създателю, да не ме изгори с причастието, защото Ти си огън, който изгаря недостойните, но ми очисти от всяка сквернота. На Твоята тайна вечеря, Сине Божий, днес за причастник ме приеми, защото на враговете Ти няма да дам, да издам тайната. Нито целувка ще Ти дам като Юда, но като разбойника Ти изповядвам. Помени ме, Господи, в царството Ти. Благотворната кръв, като гледаш, ужаси се, човече, защото е огън, който изгаря недостойните. Божественото тяло ме обожествява и храни. Божествява духа, а ума чудно храни. Осладил си ме, Христе, с любовта си ме преобразил, с Твоето божествено желание.
Изгори обаче с невеществен огън греховете ми и ме удостой да се наситя с насладата, която е от Тебе, та с ликуване да възвелича благи двете Твои пришествия. Светлите жилища на Твоите светии, как ще вляза аз недостойният, защото ако дръзна да вляза заедно с другите в чертога, моята дреха ме издава, понеже не е брачна и свързан ще бъде изхвърлен от ангелите. Очисти, Господи, нечистотата на душата ми и ми спаси като човеколюбец. Владико човеколюбче, Господи Исусе Христе, Боже мой, не е за осъждане да ми бъдат тия светини, понеже съм недостоен, а за очистване и освещение на душата и тялото и за залог на бъдещия живот и царство. За мен е голямо благо да се съединявам с Бога, да възлагам на Господа надеждата на моето спасение.
След като певците изпеят причастния стих, завесата и царските двери се отварят. Свещеникът се покланя при Светия престол, взема благоговейно святата чаша, излиза на царските двери и обърнат към народа, издига святата чаша и възглася: със страх Божий и с вяра и любов пристъпете. А народа отговаря с думите: благословени, който иде в името Господне. Бог е Господ и не се яви. Свещеникът причестява, казва: с драгоценното и свято тяло и кръв на Господа и Бога и наш Спасител Исус Христос се причестява Божият раб, името, за опрощаване на греховете му и за вечен живот. Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Матея 3 глава 2 стих. Покаянието – таинство, чрез което вярващи, след глас на изповед на греховете си, с гласно изказана от свещеника прошка, получава благодатно опрощаване на греховете от самия Бог и се връща придобитите при кръщението чистота и невинност. Християнина се изповядва пред Бог, а свещеникът е само свидетел, но такъв свидетел, който има власт, дадена от Бога да прощава грехове. Този миг, каквото свещеникът прощава на земята, се прощава и на небето. Но вижте колко е непостижимо Божието милосърдие. Бог е дал своята власт за прощаване на греховете на човеци, на апостолите и на техните приемници в лицето, на епископите и свещениците. Защо Бог е направил така? За да направи покаянието, а следователно и прощаването на греховете още по-близко, още по-достъпно, още по-несъмнено. Приемете Духа Святаго, на които простите греховете, там ще се простят, но които задържите, ще се задържат. Иоанна 20 глава 22 и 23 стих. Защото
Господи, си нашето освещение на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега винаги и повек и веков. И освещащия, които се надяват на Теб. Спаси народа си, благослови населението си, запази членовете на Твоята църква. Освети тия, които обичат благолеп на Твоя дом. Ти ги прослави с Твоята божествена сила, не остави нас, които се уповаем на Теб. Дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещеници, на православния български народ, на христолюбивото воинство и всички Твои люди. Защото всяк добро деяние и всеки съвършен дар иде отгоре, следяки от Тебе, Отца на светлината, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега, винаги и овек и веков. Наш Бог, по молитвата на своята пречиста непорочна свята майка, на свидите славни и всехвални апостоли, свидите славни и добробедни мъченици, преподобните богоносни наши отци, свидите равнопосно и сино-български просвидители Кирил и Методий, светия благоверен цар Борис Михаил Покръстител, светия наш отец Климент архиепископ Охридски чудотворец, преподобния наш отец Йоан Пустим жител Рилски чудотворец, Светия наш отец Николай, архиепископ Мирликийски чудотворец, Светия велик благоверен княз Александър Невски, Светия наш отец Йоан Златуст, архиепископ Цариградски, Светия първомъченик Боян Български, Светия преподобно мъченик Прокопий Варнянски, Светите мъченици Райко Шуменски, Ивано Мурташки, Светите праведни богоотци Йоаким и Анна, свети апостол Филимон и другите с него и свети праведен Михаил Боян Българин, чатваме, честваме и на всички свети да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. О, молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй ни.
Уважаеми зрители, днес 22 ноември телевизия БНТ-2 със съдействието на Варненска и Великопреславска света митрополия ви предаде на живо от митрополитския катедрален храм Успение на Пресвета Богородица във Варна Възкресната света Божествена литургия. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ-2.